Здравейте, приятели! Днес ще играме на Brawl Stars. Тук ще влезнах, видях, че има много броя. Още да съм играл, ще играя с пекарката. Много съм силен. Чак да съм много силен. Не съм добър да играя. Така... О, Макса. Веднъж съм слаб, така не имам цела на тази шега. Какво? Много да не цели шегата. Виж ми как съм точен обаче. О, Макса. Еса. Това ме притиснаха. Това е лошо. Това ще ме нападне. Скочик. Нещо яко бе. Иначе... кой сме правиш точно? Митик. Благодаря за коница. Здрави, точно това ми трябваше. Тук ще да кажа, може... ще игра с Мортис. Такъв скин имам. На Мортиската. Това има ново. Това бъстър. И той е... Между другото, това бъстър. Никога съм го виждал да играе срещу мен. Чак сега го виждам. Митик Броер. Това е Митик Броер. Ще го пробвам на път. Да знаете. Глас на бората си нищо се не взема. Спокойно си гледам напред. Аз спокойно си гледам напред. Аз спокойно си гледам напред. Между другото, днеска бях на матч. Биха ни, имаше за мен 4 гола от засада. Но съдята ги отчете за гол. Защото играта стъпил съдя. Това бяха 4 гола. Но никой не ги отчете. Трябваше да ги отчетат. Пич биха ни 11-8. А пък ако те 4 гола си бяха заставали, както трябваше да си е, щяха да ги победим 7-8. Според мен това беше нечестно. И мен ме удариха и сега в момента не мога да ви засна бусата ми от подута. Глава в глава се ударихме с едно игралче. Защото имаше едно там. И се ударихме за жалост. И сега на мен много ме боли тука. И трябва да го преживея по някакъв начин.
наистина. Но вкарах гол и направих класификация, което е добре. Направих нещо в мача, но ме радних рано. Не още 20 минути може да остана. Бузата все едно ми е подута, не знаете. Все едно имам джонга на бузата. Ама голяма джонга. И за мен победихме. С 7 на 8. I'm a butcher of the night. Super rare. Така... След матч чак да ви казвам, че трябваше веднага да отида, защото ме болеше и трябваше да отида за такова... да служа лед. Отидохме до най-близкото такова заведение. Хубаво, че беше наблизко, защото можеше да ми се подува от това. Много ми се беше подува. Макса. Много съм добър горе-долу. Но аз съм го дигал много. Ти се отказа от играта. Когато ме виж се отказа от играта. Извинявай. I'm sorry. Don't leave me. Така, ще ви покажа скиновете ми. Значи, Шели, имам Складбъстър Шели, която даваше безплатно. Също же Шели, която много я обичам. Купих сега. Имах 79 джема и се купих. Що да не. Може да си купа някой. Примерно на Пайпер с мечката. Може да си го купя. Но реших на Шели, защото съм футболен фен, нали? Бих си купил на Dynamite, защото на Dynamite ми е един от най-любимите броери. Но съм нямам скинове. Кой Мели? Мели нямам скин. Зак има скинове, нали? Франк нямам. Бул нямам. Аз за никой нямам скинове. Не искам и да имам. Easy pickings. Къде стигнахме? Фанк не. Skills, yeah! Скинам да. Snack attack. Видяхте. Тук нямам никой скин, бе. Ползвам, нали ли имам. Бъза. Няма как да нямам. Как нямам скин на бъз, бе? На другия ми акаунт имам 4 скина на бъз. Ей тея. Имам черния Гозила бъз, този. Този. И той другия, който ти го дава от клуба. Да се бяхте включили в клуба ни. Аз ви казвах, ама никой не се включи. Включиха се някои. Чай да видя. Ето ми го другия акаунт. Вижте ми другия акаунт. Dynamite имам 23 ранг. Имам Робомайк. Шели имам тук Шели. На Крол имам сребърния Крол и този Крол. Лили
което имам Лили, много ми харесва такова. Бу имам скин един, не мога да ви го обясня. Аните имаме една водната нита и пандата. На Пам имам доста скинове. На Пам имаме една кралицата Пам. И кое е друго? И още два. И той е с метката, който е скинал на Пам. И той е на морето, на плажа. На Лили имаме... Не, нямам. Да, имам ли? Имам и скин. На Бъс имам. На Бъс му имам по-скоро. На Бъс му имам. Той е пак за за това... За отборния клуб. Само него имам. На Емс нямам. На Стил имам един за 29 джема. На тея Лари нямам. Нямам. Колт имам. Ето е водния. Те пуска балони. Кой друг имам? На Колт имам двата за 29 джема, които струват. На Джак имам и това зеления. На Елпримо. Елпримо ми е добра между другото. Имам той е заразение Елпримо. И дяволът е Елпримо. И сега ще ви покажа кой е. Защото не мога да ви го обясня. Къде е Елпримо? Не тук бе. Елпримо. Елпримо. Имаме и това заразение. Имам тоя. Кой друг имах? Имам този любовния. И ето той, който не мога да ви го обясня. Така, продължаваме с моят акаунт. Да ви покажа и другите брои, които имам. Забелязахте ли ми снимката? Между другото. Малко купи съм, само 9200. Забелязахте ли ми снимката? Снимката ми забележете. На Леон този скин. Така, на Нита ви казах, че имам Колт, имам Джаки, имам Бол, имам и този 29 джема. Брок. Имам ли на Брок? Да, имам един стар скин на Брок. Не мога да ви го обясня. На Гъс имам. Падна ми от Legendary Star Drop. И на Пени имам. Как имам толкова много скинове, бе? На Тара имам стара. На Джанет имам един... все едно е някаква пилотка. Не мога да ви го обясня. Ама как? Имам и на Роса един много як. Имам и на Карал. Да, и на Карал имам. На 8-bit нямам, на Дарил нямам. На Аш имам, на Барли имам. На Поко имам един много як. На Колет нямам, на Джеси имам водния. И на Рико имам един... на Рико имам един много як, не мога да ви го покажа. Също ще го покажа на Рико, който... Имам Рико. Не ми казвай, че тук нямам Рико. Аз съм някакъв слабак, ако нямам Рико тук. Къде ми е Рико? What is my game? Как нямам Рико, бе? Не този. Не. Къде е това, бе? Един спокойнки. Не, това си еца. Ето го това спокойнки. Как не го видя? Ей, това го имам спокойнки. Не, Рико. На Анджел съм му, не съм му. Как имам толкова малко скинове тук, бе? Добре, приятели, това ще е от мен. Чао!